започна месеца на любовта. Любовта винаги върви ръка за ръка с музиката. Едни от най-хубавите любовни песни, които знаем всички и които и ние с колегите си припяваме от сутринта, са на група Сигнал. И при мен днес, за да ни разкаже за концерта, превърнал се вече в традиция за Свети Валентин, е толкова обичани от целия ни екип и от цяла България, Данчо Караджов. Здравей, добре дошъл. Здравей, Гало. Много се радвам, че си тук. 14 февруари. Наистина се превръщат в традиция тези любовни, да ги наричам. Нали са си любовни, да, концерти? Любовни, да, концерти, точно така, да. Разказвай мъничко тази годишни. Въпреки, че целият репертуар на Сигнал е изграден върху любовта. И някои като кажат, ама защо любовен концерт, като да тъжедувам, като я направите, тя също е любовна песен. Разбира се. По идея на нашия мениджър Влади Славов, направихме тези два концерта. Той беше един, но интереса да... Да, разбрах, че сте пуснали още един, защото си изчерпали. Все още има възможност, ако някой побърза да си вземе билет. Много се гордееме, защото ние сме в подножието на 45 годишната от рождението на Сигнал. Вие имате юбилей. Следващата година ли се пада? Не, тази година. На 1 юни навършваме 45 години. Да. И да държиш интереса на публиката толкова години в една толкова малка държава, според мен това е едно геройство. Леле, значи много неща трябва да планирате, освен този концерт. Да. Така, се оказва. Значи само да кажем пак на 14-ти, в НДК ще бъде в коя зала? В зала Люмиер. Зала Люмиер. Да, малкото НДК. От 19 часа и от 21. Да. 7:09 вечерта. Да. Предполагам, че хората очакват и нещо повече от това, което са чули и знаят от Сигнал, и той точно така ще бъде. Подготвихме няколко песни, които не сме ги правили досега. Визирам, да речем, веднага се сещам за Вопо и Екстаз, една от много хубавите песни от Белия албум, който издадахме през 2005 година. И всичко, което хората ще очакват от нас, ще им го предоставим от сърце и с много-много любов. Ами да, идете, на тези концерти обикновено се случват и много хубави неща. Знам, че има много често предложения за брак, всякакви такива вълнуващи. И за вас предполагам, а пък за тези, на които им се случват. Естествено, последния концерт преди 2-3 години, който беше, ми се обади едно момче и каза: господин Караджов, може ли да предложа на моята приятелка брак на вашия концерт? Викам, разбира се, моето момче. И така и стана. Извиках ги на сцената, той подари пръстен и до ден днешен знаем, че живее щастливо, имат си детенци и така. Това е колко много, много е хубаво. Наистина е много хубаво. Знам, че е така. Ти каза, че целият ви репертуар почти е любовен, и това е прекрасно, защото според мен най-хубавите песни се пишат за любов, от любов, при влюбване, при разлюбване. Да, наистина. И те песни, в които има любов, стигат до всеки, защото това е чувството, за което всеки мечтае и от което всеки се вълнува. Първото ви парче още се казва Любов. Точно така. Вие сте урисани да бъдете група... Може би 70... Привличаща любов и даваща любов. 78 на миналия век, когато разбихме една велика банда Златни струни, в която група бях певец. И всъщност първото парче, което написах за Сигнал, беше Любов. Някаква история имаш ли? Помниш ли около това парче? Харесахте ли го веднага? Чудехте ли се дали да го правите? Ние не можем да разчитаме на собствения си вкус, когато напишем едно парче и казваме: да, ето го хита, не е вярно. Публиката го прави. Публиката прави първо популярна песента и след това, в един момент, ако тази песен има късмет да стане хит, това пък е възможно най-доброто нещо, което може да се случи. Всъщност, замислям се, че ти и Мариана сте двойката в шоу-бизнеса, която може би има един от най-дългите бракове, и ти с абсолютно право и самочувствие можеш си пееш за любов, за истинска любов. Да, точно така. С Мариана сме 53 години заедно. Коя песен ти е посветена на нея? Защото съм сигурна, че имаш такава песен. Да, две песни съм посветил на нея.
сам дори в съня, много старо парче и Луда нощ, един от хитовете на албума Сигналистика, който издадахме 99-та година. Песен, която ще направим и на двата концерта сега на 14 февруари. Тая любов, аз се радвам, че ти си бил преди време и при нас с Мариана, е проверена много във времето, но като всяка любов има огън, страст, има и драма в началото. Имало един такъв момент с пушката на баща й. Я ми разкажи тази история, защото не е много... Той също се е бил прав човек, защото тя беше на близо 16 години, 15 така. Години и половина, когато се запознахме. И така свързахме сърцата си помежду си. И в един момент, 70-та година, няма как 15 годишно момиче да... Нали се сещаш, че това е табу за онези времена. И баща й беше ловец, дядо Ванчо. И един ден извади пушката и сега ще застрелям. Викам, и после като се оженихме с нея, викам, абе, Дядо Ванчо, защо? Защо? Да. Абе, откъде да знам, че си толкова добро момче? И така. Но тая, като казваш, беше 15-16 годишна, това продължава доста време периода на гаджета, нека така кажем. 6 години бяхме. 6 години гаджета, ти изпращаш до другия край на... Топ. Нон-стоп, да. И ти за изпращането си ми разказвал при едно гостуване, как я изпращаш всяка вечер, прибираш се обратно, но не знаех, че се е случвало и да посредата на пътя толкова се умориш, че да заспиш някъде, да се будат. Кажи какво, това е тази история. Абсолютно на руски паметник. Една вечер, когато се прибирах, защото разстоянието Банишора, Красно село е 4 км и половина. И за да разполага разстоянието, седнах на една от печките на трамвайната спирка и съм заспал. И се събуждам сутринта към 6-7 хора минават трамвай вървят и така и викам леле. И още същата вечер и казах, ако не се ожениме с небе, просто трябва да престанеме с тези изпращания и виждания. И така. Дядо Ванчо преглътна. Няма как. Много готин беше той. Вие сега не знам колко песни ще изпеете на концерта. Колкото и да изпеете, знам, че публиката ще е щастлива да чуе всичките, защото са прекрасни песните ви. Но ние избрахме няколко, които така си има като че ли особена история. Айде да ни пуснат колегите първата. Може ли да звучи докато си говорим? Да те жадувам, да. Така, да те жадувам. Ти преди малко каза нещо, което тая песен е потвърждение на това, че вие може да си мислите, че нещо е хит, че е много хубаво, но публиката е тази, която... Разкажи малко за тая песен, защото... Ами, когато подготвяхме първия двойен албум, въобще в българския рок-н-рол, Каскадьори, Да те жадувам беше последното парче, което трябваше да го смесим, за да го вкараме в селекцията на двойния албум. И в Националното радио имаше една кабина номер 12, където се смесваха готовите албуми. И както работехме, бившия басист на Паралел 42, една много хубава полдиска банда на времето, Стефан влиза в кабината и казва: «Какво правите, бе, майни?» И ние викаме: «Тук едно парче», нещо, не ни кефи. Обаче трябва да го приключим, защото по музика на професор Георги Костов, все пак сериозен музикант и композитор, и още повече по текстове на Любомир Левчев. Много сериозно ниво. Да. И той каза: «Що бе, готвим ли парчето?» Вика: «Бе, нещо, не ми допада». Да. Както и да, и тръгваме на турне да рекламираме двойния албум Каскадьори. Да. И никога няма да забравя, в Хасково на спортната площадка имаше около 5000 човек. И така приключваме концерта и се чува един глас: «Да те жадувам!» Аз викам, това момче се объркало нещо. Да. Само че на втория, на третия, на петия, все повече гласове се чуват отдолу от публиката: «Да те жадувам, да те жадувам!» И аз казвам на моите момчета: «Трябва да спреме, за да изрепетираме песента». Като казвам репетираме, за запис репетицията е една, за концерт е съвършено различно. Да.
И така. А къде се е чули? Ами, Каскадьори вече беше в продажба. А, тя си се върти, освен те са си я харесали, нищо, че вие не сте. В националното радио звучеше почти всеки ден парчето, а пък ние нещо не я харесвахме. Виждаш ли, че понякога и големи музиканти могат да имат невярна преценка? Абсолютно. Да, и затова казвам, хората единствено могат да направят една песен популярна или хит, или нищо да не направят от нея. Вие понеже сте правили, Данчо, не знам, сигурно никога не можеш да ги преброиш десетки концерти. Над 7000. Майчица, дори не мога да си го представя. И пред огромна публика, сега каза 5000 човека, да не... и по-камерни, нека да кажем. Следващата песен, която ще те питам, ще е такава, защото е свързана с зал България, но исках да те питам и по повод този концерт сега на Свети Валентин. Кога мислиш, че публиката усеща по-добре музиката? Когато е по-интимно, по-камерно или на тези големи концерти? И ти как, къде обичаш повече да пееш? И при двата случая. Значи, когато е по-малка публиката, има някаква академичност в тези концерти. Имам чувство, че самата публика е избрана. И затова нарекохме и тези концерти VIP, любовен концерт на Сигнал, защото тези, които ще присъстват, при всички положения не са случайно попаднали на този концерт. Да. А когато става въпрос за един летен театър с няколко хиляди човека, гърмят. Да, нещата стоят по съвършено различен начин, но Сигнал никога не са си позволявали да омуважават малката публика за сметка на голямата. Свирим и пееме на 100%, може пред един човек да го правиме, може. Знам, че е така. Аз винаги казвам, едно време, когато при нас всички музиканти свирехте и пеехте, вие бяхте групата, която и на живо няма значение, че най-вероятно не сме имали нито от кой знае колко добро озвучаване, нито съвсем едно време, но... Не се обръщаше толкова внимание, колкото това как публиката ще те възприеме, и оттам нататък нещата се подреждаха. Сега другата песен, която пък малко ще е обратното на това, което казваш, може би една песен, която академичната публика в зала България май не е оценила много. Ами, разкажи ти това. Много смешно. Беше есента на 78-ма, когато събирахме вече репертуар за новата банда. И Тончо Русев случайно среща бившия наш пианист Христо Ламбев и го пита: искаш ли да ви дам едно парче? Чух, че събирате песни за нов албум, за репертуар. И плюс това, тази песен да я представите на фестивала Нова българска музика. По това време се правиха такива неща, които не бяха и лоши, между другото. И се казал: окей, взел песента. А в оригинал песента се изпя от една наша естрадна певица на времето. Но ние разработихме в рок стил и така, записахме в националното радио. И дойде сакралния ден в зала България, претъпкана догоре. И ние сега като млада банда викаме: ще ги убиеме, те са долу и така нататък. Тончо с нас отзад за сцената вика: браво, момчета, поддържам ви и така, така, така. И ние излизаме, изпяваме, може би. Гала, нито един човек не вдигна ръцете си да ръкопляска. Чак ми става... Да, и ние стреснати, разочаровани, огорчени. Може да не оцениш тая песен, невероятно? Ами, е така. Не се възприе от никой. От никой. И се кога се утвърди като такъв голям хит? Сега ще разкажа на бързичко. Прибрахме за сцената, Тончо ни успокои: момчета, вие тепърва ще имате успехи. Ние го погледнахме така с голямо недоверие, това за което ни говори. И на другия ден отивам на националното радио и срещам Томас Пространов. Той водеше пулсиращи ноти по това време. И ме пита: имате ли ново парче да пуснем тая вечер? Чудото стана за една нощ. Пусна парчето и на другия ден цяла България поводя, може би, както и до ден днешен. Да. И така. Друго интересно парче пък е Сприса, което се разбрах, че си написал на билетче в... да. От трамвай билетче текста. Точно така беше.
пак в периода на събиране на репертуар, аз бях страхотен фен на Uriah Heep. И когато Джон Лоутън дойде в бандата и записаха няколко албума с него, любима песен ми стана Free Me. И връщайки се от репетиция, ми дойде идеята да напиша текста, а нямаше на какво. Да. Даже отидах до Ватмана да искам писалка да ми даде и на едно билетче написах основната идея. И прибирайки се вкъщи, направих текста и до ден днешен Спри се е толкова голям хит, колкото всички останали, които сме оставили за тези 45 години. И когато се запознах с Джон Лоутън, вечна му памет, той ми каза, аз съм чувал за вас и знам, че вашето изпълнение на Спри се е донесло много по-голями успехи, отколкото ако е пеехте на английски. Да. Той беше много голям човек. Много голям. Ти си много голям човек и аз наистина е така. Огромни сте и сигнал. Има все още... Втори концерт се прави на 14-ти, защото веднага са изчерпани билетите. Все още имате шанс да си купите и да се насладите на любовна музика в деня на любовта. Сега си запазвам правото да дойдете в групата, защото ви предстои лятно турне. 45 години. Освен това, заедно с други твои колеги, големите гласове на България. Точно ще пеете, така че ще те чакам с нетърпение отново на пролет. Само да отбележа няколко града на това лятно турне. Стара Загора, Пловдив, Русе, Бургас. Чакаме дата за Варна. Това е става въпрос за турнето на сигнал 45 години, което ще мине също под знака на любовта, естествено. Така и трябва. Да. Така и трябва. Много ти благодаря за това гостуване. И аз ти благодаря за поканата. Успех. Успех във всичко. Благодаря. Вие го имате, но и аз ти го пожелавам. Благодаря.